знаеш, че не мога да плувам бързо. Ето го. Виж колко е красив. Да, хубав е, много. Но сега да си тръгваме. Само не ми казвай, че се страхуваш. Кой, аз? Нищо подобно. Само дето изглежда малко влажно, да? Аз нещо се разболявам. Разкашлял съм се. Добре, аз ще вляза вътре. Ти стой тук и се оглеждай за акули. Добре. Ти влез, аз оставам. Какво? Акули? Ариел! Ариел! Не мога! Ариел, помощ! О, Фландър. Ариел, наистина ли тук има акули? Фландър, държиш се като малка гупа. Не съм глупа. Страхотно е. Много, много ми харесва тук. Да, вълнение, приключение, опасности зад всеки ъгъл. Добре ли си? Разбира се, нищо ми няма. Добре съм. О, Боже мой! Боже мой! Виждал ли си нещо по-великолепно през целия си живот? Страхотно! Но какво е това? И аз не знам, но Скатъл сигурно ще ни каже. Какво стана? Ти чу ли нещо? А това какво ли е? Ариел! Фландър, успокой се. Няма нищо страшно. Грубиян такъв! Фландър, наистина си като малка гупа. Не съм!